щом са в Бога, всички са Така, така. добре дошли. Аз съм свещеник, аз не мога по друг начин да Така постъпя. добро, поправо сте. Да, иначе ще бъда осъден. Да, така е. Ако не знаехте, грях нямаше да имате, но понеже кога знаете знаете, и не така го е, правите, така е. двоен грях. Така че ние няма да падем под двоен грях. Ще се започитаме един други му, ще се уважаваме, ще се обичаме един други. Поканвам всички, които са в Господа, добре дошли в моя дом. Каде се наоѓате точно? Ето, значи до Мелник. Това няма да кажа в Македония, ама Пиринска Македония, така дето я знаят. Добро. До Мелник, Роженския манастир, тук са дестинации, които са, нали, по-знаят от всички. Село Лозеница. Лозеница, преди Мелник, 2 км преди Мелник. Лозеница. Тук минуваме. Имам къща, нали, ето ти тук видя. Колкото мога да побера, колкото повече хора дойдат, толкова Имате повече ще вино, ги настаним. имате, Имам вино, имам ракия, всичко имам, брате. Храна ще приготвим, всичко ще има за гости. Како се викате уште еднашка? Отец Андон, Отец Андон. Да от сте село живи и здрави. Лозеница. Да сте живи и здрави. Тук има една песен, после ще я чуем тая песен и друг път ще я изпеваме. После специално е направена за този дом. И за приятелите, за приятелите. Всички, които са в Господа, са ми приятели. Моите приятели са, що ме на Господ, вярваш в Господа, ми е приятел. Кој е мојата мајка, кои се моите браќа? Да. Всички, които са в Господа, са ми братя и сестри. Сестри и мајки. И затова той казва, щом са в Господа, ние сме братя и сестри. Това е. Ето, толкова просто и логично. Повече и да говорим, колкото и да говорим, не може да се каже нищо повече от това. Нали това? Тук е, щом сме брати и сестри в Господа, така че.